Здравейте, мои млади паравани! И добре дошли в поредният епизод на Yu-Gi-Oh! Legacy of the Duelist. В предишния епизод победихме Titan с Jaden, но в сегашния епизод ще играем мисията For the Sake of Cyrus. И очевидно няма да играем с Jaden, а ще играем с братът на Cyrus, Zane. Tuesday, май така се каже. Cyrus thought that he was not strong enough to duel, so he left a note for Jaden telling him that he was leaving the academy. After finding the note, Jaden and Chum Lee frantically searched for Cyrus and his brother Zane. Zane was not surprised that Cyrus was giving up. So that's Zane, the school's top duelist. You're dropping out? Well, yeah, kinda. It's about time. You're his big brother! How can you say that? Because I know him. I bet you think you do, but guess what? You don't! And I'm gonna prove it right now! Let's duel! Duel a Slifer? Sure, why not? After all, it's been a while since I went slumming. Then get your game on! Oh, Phantom Beast Wildhorn! Батяк ярки на плакат. Сега ще играем с тестето на Zane, което е с Dracony Machines, или така наречени Cyber Dragons. Окей. Не слагаме това и... Сет. В принцип той има ефект, който работи, когато е в атака. Ще го сложа в защита, че има 1600. Elemental Hero Sparkman. Има точно толкова защита, колкото моето чудовище. Сега не искам капани да слагаш, брат. Омогръмнах Transcendent Wings. Аха, Корибо Support карта, добре. Чай сега, че забравих по да видя тук какво има. Стандартните, Cyber Twin Dragon, Cyber End Dragon, да. Затова ми трябва 3 Cyber Dragon, затова ми трябва 2 Cyber Dragon. Окей. Okay. Изтеглихме Different Dimension Capsule. Съм лан карт на декана ми фестал. Окей. Activate. Няма да е зле да си взема Fusion Capsule, съм или не, ще взема един Cyber Dragon. Така. Сега обаче за жалост нямам достатъчно хубави карти, които да ме предпазат. Това ще трябва да става така. Прото Cyber Dragon мога да го използвам за фюжен, но трябва да е на полето, за когато това е на полето има ефект, което посмени името му не на Прото Cyber Dragon, а само на Cyber Dragon. Да. Cyber Larvae. Това беше това, значи... Аха. This card is fake, targeted for an attack, you take no battle damage, or... Добре, това ще го сложа в атака. ДМ пази. То ще се рециклира, ще изкочи още едно. Бърстина трикс, добре. Клеймен, добре. Yes. И слагаме нова. Cyber Larva. Yes. Така си милвам тестето, общото. Пет не е малко. Power Bond. Окей. Summon.
Cyber Dragon. Така, добре. И му унищожаваме. Ето, защото ще направим най-много демидж. Elemental Hero Clayman. End Phase. Добре. Бих му Clayman, не просто защото беше най-малка атака, но просто защото Clayman с Sparkman прави Thunder Giant. Все пак. Powerbomb принципно е много яка атака, която... Много яка карта, която ви позволява да фюжен съмънете чудовище. Използвайки карти от ръката или полето ви. Бла. Обаче накрая то умира. На хода ви губите точки живот, колкото атаката му, тъй че не е... Не е много добър вариант. Какво да направя? Не, това ще послъгне. Но ми е малко чипанит. Това ще мога да убие. Той. Оу. A hero emerges. Окей. Просто си призвава допълнителна гадина. Так няма да променяме нещата. Освен ако няма Avian и... Ако извади Avian, или ако има Avian и полимеризация, вече ще стане лошо. Защото ще мога да ми сложи Elemental Hero Wingman. Разбира се, първо ще ми убие Proto Cyber Dragon. Това няма да ме... Не ме бърка толкова много това в момента, че... Това все още не мога да го активирам. И продължавам да го напъвам. Transcendent Wings. Левел 10 Корибо. Може да го убия него? Оу. Можех. Си е добре, че това си го запазих. Мога да му направя Special Summon. Когато нямате никакви чудовища на полето, а опонента ви има, можете да призовете Cyber Dragon без да жертвате. И ще активирам Cyber Plant, Cyber Repair Plant. Ще си взема в ръката Cyber Dragon Dry. Добре, End Phase. Джейден само ще се защитава. Easy life. Окей. Summon. Окей. Още на левел 5. А принципно е ефект за по-нататък. Дали ще вирам другия Power Plant. С първия ефект пак ще си взема... Още един Cyber Dragon Dry. Окей. И сега почваме да го напъваме. Много добре. Титан. Много добре. End Phase. А Джейдън трябва да щегли. Не, той няма Райгейк и майна. Нищо не е изтегли, което да му върши работа. Което е много хубаво. Но ето ще ми позволи да го отикей на общето. Или поне ще се опитам. Power Bond. Не трябваше много да избера. Cyber End Dragon. Ти, ти и ти.
Окей. Cyber and Dragon. И от ефекта на Power Bond, Cyber and Dragon има 8000 точки атака. Bye bye, Jaden. В същия начин го бих, който мисля, че така го уби Джея. Cyber and Dragon! Добре, бихме Джейден. Thanks for a great duel, Zane! Но Джейден не му дреме, че е паднал. So, Zane, what do you think? I think Cyrus chose good friends, Alexis. Your brother's got mad skills! Well, at least I got the looks. Haha, come on! Let's go home and work on our decks! Apologize and work on our dicks. Добре, поражаваме в следващият епизод.